С днешната изложба казваме добре дошъл у дома на големия български карикатурист Георги Чаушов, роден и живял в Лом и несъмнено обичащ родния си град. Днес е голямото завръщане на един изключителен творец, не само изявен и самобитен майстор на карикатурата, но и автор на философски етюди и не на последно място на емблематичния Сънчо от Лека нощ деца. Изказваме сърдечна благодарност и на съпругата на Георги, госпожа Ивала Александрова Чаушова, която предостави безвъзмездно това богатство и също има какво да ни сподели. Тук той нарисува и първата си карикатура, колкото и странно да е, защото той е бил на много малко години. Той е бил на 7 години. Благодаря ви, че сте дошли. Добре дошли на смехотерапия, скъпи приятели! Радвам се да ви видя. Цяла седмица ще ви лекувам. Аз съм вашия смехотерапевт Скрина Захарина. Много ми е радо. Искам да поканя при нас организатора на фестивала Смехотерапия и изпълнителен директор на фундация 1300 години в България, господин Ивайло Йоцков. Искам да благодаря, това е наша много стара идея, бързо накратко да кажа само няколко неща, но тази година успяхме да го реализираме благодарение на финансиране от Национален фонд култура. Което на още на Лом на тези две прекрасни момичета, никога да потиснете за тях. Това са Ади и Лом. Ненчо Милчев! Добър вечер, мили хора от Лом! 1, 2, 3. Абра, кадабра, си, соли! Сега... Ако ти искаш да си щастлив цял живот, трябва да живееш в Лом.